Добре, имаме време за още един въпрос. Васил Ганев. Ще може ли науката да достигне до там, че да променя генетично предаваните болести в полза на човека? Разбира се, това е една от основните цели на синтетичната биология. Хората, които казаха, че ваксината, да не цитирам нали, конкретно именование, една от ваксините представлява тип генна терапия, доста е близо до генна терапия и тя ще бъде основен експеримент, който ще ни покаже дали ще може да вървим в посока наистина скоро време да подменим човешки гени. Кое ще бъде основният експеримент? Ами една от ваксините толкова масово дадена, която в крайна сметка тя подава гена вътре в нашите клетки за синтез на белтъците на вируса, в крайна сметка тя вкарва външен генетичен материал по много лесен начин в голямо количество наши клетки, което е един смел експеримент. То и затова има и много съмнения за това какво ще стане. Дано всичко наред, изглежда всичко е наред с него. Както изглежда, че е толкова успешен, това ще проправи много сериозно пътя на генната терапия, която до сега беше спъван поради морални задръжки, поради регулаторни задръжки. Тук говоря малко... Факт е това. Малко За смело. РНК ваксината ли става дума? Да, и РНК, и ДНК ваксината, и двете, но РНК ваксината особено много.